там ли готват бургери? Той като някакъв затвор тук, защо точно тук ще правят мистер Бийст бургери, ме? Тичайте! Тичай! Тичай! Буквално отиваме в някаква кухня, брат. Абе, дали ще ни направят на кайма? Сега ще ни убият. Мале човек, на правилното място сме. Тук е мистер Бийст бургера. Приятели, тук що ни измамиха. Хора, току-що открихме Прайм в Логан. Момента, който чакам, от както KSI и Логан Пол направиха Прайм, искам да го пробвам. Ще вземе от всеки вкус по едно. Това е най-щастливия момент в живота ми. Брат, да взем целяра! Като видяхме на витрината на магазина, че тук има Прайм, ни помислиха за лунатици и охраната ни изгони. Отиваме да се изнасяме, че охраната вече почва ни гледа много на кръв. Току-що разбрахме, че едната водичка на Прайм е 30 лева. Това е светена вода. Това е светена вода. Ние искаме да вземем от трите вкуса по две. А ние искаме да купим 6, как ще дадем 180 лева за Прайм. Дай си, бе. Ще ги дадем, брат. Не. Не мога ги дадем тия пари за Прайм. Никакъв шанс да дадем 180 лева за Прайм. Хора, плащат 90 паунди. Никога не съм се чувствал толкова добре да похарча 200 лева за вода. Давай. Майко! И тук що си купихме вода за 200 лева. Ай, чистито! Всяка глътка сигурно ще ми е по 5 лева. Това беше голям шок наистина. Да започнем с видеото, искам да ви съобщя обаче, че всички книги на Andy Studio в онлайн магазина ни The Sunday Habit са разпродадени. Единственото място, на което все още можете да намерите последни бройки от книгите, е физическия магазин на Sunday Habit в Mall Paradise, етаж минус 1 до метрото. Посетете го и вземете някои от тяхните ни книги преди да свършат. Масията е яко, наръчник за фантастични забавления, част 1 и част 2, не билдър, книга игра, както и нашата трилогия през ключалката. Бройките не са много, затова побързай и вземи своята. Докато се опитвах да се правя инстаграм снимката, изпуснах Прайма и той се спука. Погледнете, всяка капка е левче. 15 лева поне. Отчукахме капачката, Прайма вече загуби своята стойност и сега е време да го опитаме. И... брат, отворихме първата ни Прайм бутилка в живота. Това е кой вкус, бе? Чакай да кажа. Блубери. Блу разбери. Това е синя капина. Това те страх, ме, защото ако не ми харесва. Искам да кажеш на хората абсолютно честното ти мнение. Това не са, ако сме разочаровани. Но дай ти! Е? Не е лошо. Но! Това е защото го изпусна тапанар такъв. Казах ви, че не си заслужава 30 лева. Изпусна Прайма, преба Прайма. Чакай сега да го пробвам аз. Едно, две, три. Добре, сега чакай, ме ми се прииска да го пробвам, дай. Да има това. Това вкус май не ми е любимия. Хора, аз съм безпристрастен, защото не съм фен и ще ви кажа честното ти мнение. Да. Едно, две, три. Е, бати, тоя Прайм стана общински, дай да черпим хората с Прайм. Има вкус на Фербекс, брат. Знаеш ли какво има вкус? На уния сокчетата на село, деца. На сокчетата на село, така ли дей? Да. И са и Йонката ще права Прайм. Искам всеки от нас да даде оценка от 1 до 10. 3. 3 от 10. 5. И то, защото е дал 30 лева. И са и Йонката. Бате, се напия витамин С. Ама те е най-ефтини. Изля поне 10 лева. Почвай да ближиш от земята. Почвай да ближиш от земята. Като се прибереме вкъщи, ще опитаме и другите два. Аз на този вкус му давам 5 от 10, колкото и Ани. 8 от 10, защото много обичам витамин С. А, тук имаме местен жител. Аз кой е? С плюнката на всеки един от нас до тук. Да. Напомням, че струва 30 лева. Имам вкус на сироп за кашлица. Да! 5 minutes later. Да, ти имам новина. Пуснахме клипа на Ванко и канала му в 6:30 вчера. Предизвикателството беше 24 часа, 24 000 абонати. В момента часа е 6:20. Остават 10 минути до края на мисията и имаме 23 900 абоната на канала. И мисията вероятно ще бъде
успешна. Ще удариме точно 24 000 абонати на канала на Ванко, точно за 24 часа. Искам всеки един от вас, който не се абонира, веднага да се абонира. Отивайте, отивайте, абонирайте се. Ние може да го отпразнуваме с Прайм в Лондон. Ще направим ли 24 000 абоната? Прайм ги! Прайм ги! А днес, точно в 6 часа, гледайте второто видео в канала на Ванко Pump & Run, в което аз контролирам екзотичната му ваканция на Сейшелите. Видеото става наистина брутално яко, а вие се абонирайте за канала му с камбанката, за да не изпуснете следващите. Да не мислите, че не мога да се зарине колата, а? Ще ви изяме! Ще ви изяме! Ще ви изяме! Смятам, че всичко е под контрол. Айде! Каналът вече има повече от 37 000 абонати, а мисията ни е до следващия петък да станат 50 000. Ще успеем ли? Да! Нищо не може да ни спре! Нищо не може да ни спре! Нищо не може да ни спре! Хора, всички вкусове на тези прайм. Цяла стена с всеки един вкус на прайм. Белия, шарения. Този го имаме, този го имаме, този го нямаме, този го нямаме и този го нямаме. Има надежда прайма да не се окаже пълна пикня. Има и енергийните напитки! Energy drink. Хора, погледнете на този раф, е там. Това е скандал. Ние сме в рая в момента. Имаме една идея, която мислим да направим. А именно, защото ние взехме 6 и имаме 3 по 3 еднакви. Да го помолим да разменим 3. Така ще имаме от всички вкусове, ще пробваме всички вкусове. Това между другото е много добра идея. Йонката е бати стратега, брат. Сега да преговаряме с този човек, дали още ще се съгласи. Добре, айде да пробваме. Айде да питаме. Can we change 3 of these for 3 other flavors? Току-що ни казаха, че май са ни продали фалшив прайм. Надписа на този прайм е различен. Този американски е и пише в унции, а този май е фейк, брат. Милилитри пише. Този пише в милилитри, брат. Току-що ни измамиха в Лондон, братле, продадоха ни фалшив прайм. Ние сме пробвали неоригиналния прайм. Има надежда, че ще ни хареса повече. Аз съм шок, брат. Не мога да повярвам какво се случва. Измамиха ни с фалшив прайм. Ние имаме само едно американско. Ти разбираш ли, че всичките ни праймове са фалшиви, бе, брат. В смисъл, дори да не ни харесат, това не е оригиналния прайм. Ние даваме 200 лева за фалшив прайм. Дадахме 200 лева за фалшива вода. Всичко е фалшиво, освен това. Тази бутилка, която е единствената американска оригинална бутилка. Това е единствената ни надежда да пробваме и да разберем дали прайм е готина, хубава напитка или е бухлух. Поне ще ги сравним оригинално с ментето. Време е за истинския тест. Понеже ми стана жал за Анди и за Дани, ще се жертвам и ще купа още 3 бутилки прайм. Да, бе! За да ги пробваме да направим това видео още по-уникално. Човек! Анди, гушни Илан! Гушни Илан! Колко любов! Ето, погледнете как изглежда истинския и фалшиви. Те дори отзад май се различават, брат. Той има някакъв фалшив етикет тук, гледай някакъв баркод, брат. Погледнете колко по-фалшив изглежда единия баркод на тази бутилка, отколкото този. Ти пробвай първо фалшивия, аз пробвам истинския, после правим размяната. Отварям истинския прайм и от първия истински прайм, който отваряме. Човек, това мирише на истински прайм, брат. Брат, това на мен ми харесва. Това на мене ми харесва. Това гадно ли е? Правиме размяна. Пробвам са фалшива. Разликата е много минимална. Този е някакси по-такъв подсладен. Има леко по-ефтин и сладък вкус на края, брат. Бах ти доброто копие. Мамка му как ни измамиха. Добре. Айде, ком да го помощите. Добре. Добре. Да? Добре, Йон, какво избрахме, брат, в финала? Това те мислете, които да ги вземе и това. Аре, ти имаме кефът и мен. Да пропуснем енергийните напитки, някой друг път ще вземе. Да. Опа. Хора, ето е картата. Айде. Докарахме пина. И... Йонката официално вече е фен на Prime и си закупи 3 бутилки Prime. За 100 лева. Трябва да си правим кефа. Кеф цена няма. Айде, прайма, тук 30 лева бутилката. Продаваме, трябва някой лев да изкараме, няма как. Шарена бутилчица, айде. Ето, 30 лева бутилката, айде.
Впоследствие разбрахме, че всеки един прайм, който бяхме купили, дори този, който мислехме, че е оригинален, се оказаха фалшиви. Абе, какво плуваш и ще... Три. Брат, мамка му гадна. Давай, Дени! Това има вкус само на захар и вода. Това все едно е излезнало от новата песен на Дени. Няма цена! Която излезе на 11 февруари в 10 часа. В песента участваме и аз, Анди и Крис. Така че гледайте я утре, събота в 10 часа. Тя по-гореща е от ада, за нея ще изгоря. Да! Много е яко, брат! 10 от 10 за този прайм! Уникално е! Кво става, бе? Хора, бързо трябва да го скъпеме в прайм! Ще го съживим, ще го съживим! Не! Какво правиш, бе? Ето ме, съживи се! Браво, това беше толкова гадно, че чак се съживи! Така, хора, сега отиваме към Мистър Бист Бургер. Добре, не мога повярвам, че го казвам на това изречение. Това е невероятно, намерихме единствената локация тук в Лондон на 30-40 минути път е. И сега отиваме там и ще поръчаме всеки един бургер. Ние сега ще поръчаме, защото намерих приложението на Beast Burger. Сега е тук ще поръчаме всичко, брат. Буквално ще поръчаме всички 4 бургера. Beast Style, Chandler Style, Chris и на Карл. Поръчваме 4-те бургера, отиваме там на место, ги вземе, после ще ги пробваме и ще ги оцениме всичките. Let's go! Сега казах и заправим, бях разочарован, Мистер Бист не ме разочарова. Сега, ако и Мистер Бист ни разочарова, аз ще се отказа. Ти от конски крака, ще се отабонирам! Да видим това приключение, къде ще ни отведе. Току-що мина плащането 35 паунда за 4-те бургера. Абе, ние тук се разорихме. 300 лева за вода, 60 лева за бургери. Сам става да намерим къде е тази кухня, ще намерим бургерите. Айде! Аре, в метрото! Дейка, ти вълнуваш ли се, че ще опитаме Мистър Бист бургер? В момента, в който Мистър Бист пуснах тези бургери, съм си мечтал от ден едно да ги пробвам и сега най-накрая ще имам такава възможност. Не, между другото, това е брутална възможност, че сме тук в момента в Англия, защото единствения друг вариант е в щати. Хора, е това е да сме си близки. О, хора! Ето ние тук сме петимата на две седалки в метрото. Така пътуват българските инфлуенсъри. Аз казах ли ви да не ме снимате в метрото, а? Той не е в метрото. Аз не съм тук. Няма проблем, той не е тук. А какво ма гледаш на калтира? И тук се смулят причина. А, да бе пипа, бе. А, виж, качи, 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 аре, тук е Мистър Бист бъргъра. Хайде да ходим да дадем бургерите на Мистър Прайс. Четвърт, само сме пътували до тука за нищо. Аре, сигурно всички е тия хора са за там. Отиваме към Мистър Бъргърс, бус, нещо си. Приятели, пристигнахме в някакъв супер Шано район. Шано квартал. Хора, само да ви кажа, че там идва някаква цветна групичка, ако ме разбирате с ножове, така че по-добре да тръгваме. Еми да, нека да сме спокойни, защото ако покажем страх, ще ни подгонят. Най-интересното, че адреса го дава, че е в това. О, то светна, брат. Там ли готват бургерите? Кратка пауза, за да ви напомним, че остават само 2 дни до края на предварителните поръчки на новата ни настолна игра Галактическа гоненица. Това е последния уикенд, в който ако поръчате играта, ще я получите с бонус игрална фигурка на Его с костюм на астронавт. Поръчате играта до 20 февруари и се забавлявайте с Галактическа гоненица. Може би сме и там. Това е единственото място, което свети. Скамнаха ви за прайм. Що си мислите, че за това няма да ви скамнат? Ако ние оцелеем в този квартал и излезнем от тук с бургери на Мистър Бист, аз съм много силно впечатлен. И накрая нас да ни направят на бургер. Да, аз също ще кажа, че играх една игра с Спонч Боб в Кръсти Краб Хорър игра, дето верно клиентите ги правиха на бургери. Ами то ние сме това. Е, тук трябва сме. Ма къде ще тук, брат? Той е като някакъв затвор тук. Защо точно тук ще правят Мистър Бист бургер? Светът лампи, на мен това ми казва, че тук се правят бургерите на Мистър Бист. Слушай, в момента започва хорор филм. Не, бе, тука сме. Дали бе? О, шит. Това е, бе. Кво е това? The Chocolate Factory е това, бе. Виж, ето идва от секюрити.
Е, сега ще попитаме. Hello, we want to take our Mr. Beast burger pickup. Here, where? Okay. Outside. Outside. Ah, back of the building. Alright, thank you, bye. Важното е, че този човек ни каза, че все пак сме някъде тук. И че съществуват такива сандвичи. Съществуват такива сандвичи и знаеш за какво става въпрос. Явно и други идиоти като нас са идвали тук в покрайнините. И той сам звъни. Още жертви пристигаха. Тук ще ги спратим на уречения адрес. Пригответе фурната! Пригответе фурната на 500 градуса! Ютубъри търсят бургерите на най-известния ютубър в света. Ето е там сме! Тичайте! Тичай! Тичай! Тук сме! Натам! Къде? Тук ли? Ето тук сме! Карма Кичен, това е място! Хора, мислам, мислам! Анди, какво правиш ти падна в кофата ми? Хора, може би Мистер Бист бургера е някъде тука. Хора, тук са. Това ли е? Хело! Окей, казаха ни, че е на тука. Буквално отиваме в някаква кухня, брат. Абе, дали ще ни направят на кайма? А дали ще ни го дадат в хубава Мистер Бист чатичка? Брат, къде попаднахме, бе, брат? Не знам. Караха ни в някаква супер подозрителна кухня и сега ще станем, ще ни превърнат на съставките за бургера. Excuse me, do you know where we can take the Mr. Beast burger? Казаха ни, че е тук от тази страна някъде. Мистер Бист бургер. Къде? Къде, бе? Мистер Бист бургер. Нали тук се прави бургера, бе? Ето тук трябва да се прави бургера на Мистер Бист. Мистер Бист бъргър! Let's go! О, ето логото! Мале човек, на правилното място сме. Тук е Мистер Бист бургера. Чакаме си бургера. В момента тук ни казват, че вече не се прави Мистер Бист бъргера. Ние го поръчахме и платихме. Буквално те са по-объркани от нас. Приятели, току-що ни измамиха буквално за втори път в Лондон. Ние не може да си купиме продукт на някой ютубър тук без да ни измамят. Аз съм тъжен. Ами ние напускаме тази измамна кухня на Мистер Бист. Тъжни и гладни. Аз съм много доволен, че с очите си видях логото на Бист бъргера. Показва се, че бранда изобщо вече го няма в държавата. Аре да бягаме, аз се махам. Бягай, че някой вика да. Ще накрая може да окаже, че тази измама е най-малкото, което ще ни се случи. Е най-малкият проблем в момента. Какво правиш, бе, брат? Тип, адекватен ли си, бе, брат? Брат, искам вземе шишетата за България, ама не може да пренасяме толкова голямо количество течности в България. Бате, дали сме 300 лева за тази вода, ти? Да, адекватен ли си, бе, бате? Брат, нали искаме да си вземем бутилките за България? Аз не знам как да реагирам в тази ситуация. А днес, точно в 6 часа, гледайте второто видео в канала на Ванко Pump & Run, в което аз контролирам екзотичната му ваканция на Сейшелите. Видеото стана наистина брутално яко, а вие се абонирайте за канала му с камбанката, за да не изпуснете следващите. Каналът вече има повече от 37 000 абонати, а мисията ни е до следващия петък да станат 50 000. Те успеем ли? Да! Нищо не може да ни спре! Нищо не може да ни спре! Нищо не може да ни спре!